Здравейте, уважаеми зрители! Кои са финалистите в конкурса «Трактор на годината» за 2018? Как работи новият за българския пазар комбайн за прибиране на лавандула? И каква е поредната уникална промоция за трактори? Тези и още теми в следващите минути с мен Косара Тролева. Започват бизнес новините на AgroTV. Журито на престижния конкурс «Трактор на годината» публикува списък с финалистите за 2018 година, които ще се борят за награди в 4 категории. Да видим кои са избраните машини. В категория «Трактор на годината» за 2018 участват Case IH Quadtrac 540 CVX, John Deere 6250R, New Holland T6 175DC, Class Arion 660 и Valtra T254 Versus Smart Touch. В категория «Най-полезен трактор» за 2018 журито определи следните финалисти: McCormick X6 VT Drive, John Deere 5125R, Massey Ferguson 5709, Dyna 4, Valtra A114, New Holland T4S75. За наградата най-добър специализиран трактор за 2018 ще се борят AEB TT281 Fendt 211 Vario V, Class Nexus 240, Kubota M 5101N и Massey Ferguson 3710S. В категория най-добър дизайн за 2018 участват всички представени финалисти. Вече стартираха презентации и полеви тестове с кандидатите за призовете, като всеки един от членовете на журито на конкурса ще има възможност отблизо да се запознае с предимствата и иновациите, внедрени в тези най-нови трактори. Членове на журито на конкурса са 25 представители на Европейската агропреса, между които и списание Агрокомпас от България. Церемонията по награждаването ще се проведе на 12 ноември 2017 година на изложението Агритехника в Хановер. Топ хибриди рапица и начините за опазване на културата от болести, неприятели и плевели представи фирма Байер пред фермери от Добричка област. Презентацията се състоя в полетата на земеделската кооперация в село Бенковски. Как се представят хибридите на опитните парцели? Повече от кореспондента ни Галина Неткова. Хибридите рапица Пънчер, Сейфър, Инвигор и Джъмпер са нова селекция рапица, отличаваща се не само с висок добив, но и с редица други показатели. Това са хибриди, които са съвсем нова генетика. На пазара са от миналия сезон и показват изключително добри резултати. И трите и четирите хибрида са много добре адаптирани за условията на България. Четирите хибрида, които показахме, са средно късни, трудно разпукват шушулките, устойчиви са на полягане и са изключително студоустойчиви и много добре се развиват есенно време, много добре, в смисъл, че гарнират много добре посева. Рапицата е третирана два пъти с фунгицида Тилмор и резултатите са видими, здрави и опазени от болести растения. Третирани са с наши продукти, в случая са третирани двукратно с Тилмор, наш фунгицид, който съчетава в себе си противоконазол и тебуконазол, и все повече се налага в района на Североизточна България. Развитието им продължи много добре и през пролетта. В момента вече ги виждаме почти озряли, но няма разпукани шулки за момента и клиентът очаква много добри резултати. Демонстрационните парцели с рапица са изведени в кооперацията в село Бенковски. За сега очакваме, независимо, че късната топоникване и по-късното развитие, очаквам тук добивите да бъдат над 350 кг. Приятно съм изненадан, тъй като за първа година залагам в опитни. При тази ситуация, най-вероятно, есента те ще влезат и в масови посеви. Грижите за рапицата започват още преди сеитба, с третирането на семената. Земеделските стопани могат да разчитат на продуктите Юнта Quattro и Редиго Про. На всеки 20 торби рапица земеделците ще могат да получат от съответно регионалния представител 5 литра
мостра, с която да се изведе опит от Тилмор. И на всеки 15 турби рапица ще могат да получат съответно от регионалния представител 5 литра фоликур, с който може да се изведе опит при съответното стопанство. Фирма Bayer излиза с редица промоции. Закупилите Юнта Quattro и количества семена рапица ще получат редица бонуси. Фирма Агромашина Груп предлага на българския пазар прикачен комбайн Бонино за прибиране на лавандула, маточина и други билки. Машината беше представена за първи път на таз годишното изложение Бата Агро, а само преди дни комбайнът направи демонстрационна жътва на лавандула край новозагорското село Радево. Прикашните комбайни Бонино позволяват бързо и ефективно прибиране на ароматни билки от типа на маточина и лавандула. Машините са универсални и могат да се адаптират към всеки модел на отглеждане. Системата на отрязване чрез високооборотни дискове осигурява чист срез без нараняване на стъблото, а плавното регулиране на работната височина в комбинация с предните хидравлични подбирачи позволява прибиране на реколтата с минимални загуби и замърсяване. На първо четене ми харесва как работи този комбайн. Добре обира цвета. Скоростта е много така висока за този тип жътва. И така съм впечатлен от това нещо. С комбайна може да се достигне производителност до 100 декара на ден. Диапазона, в който се прибира лавандулата, колкото и да говорят хората, че има време, че много, е от 10 на 15 дни. И ако имате повече насъждения с други машини или на ръка особено, няма как да го приберете. Както се убедиха присъстващите фермери, прибирането на лавандулата с комбайна Бонино е изключително бързо и лесно, като работната скорост, в зависимост от терена, може да надхвърли и 20 км в час. Друго важно предимство е и бързото и ефективно товарене. Подът на приемния бункер е оборудван с верижно-планков транспортьор, което увеличава плътността на прибираната суровина. Разтоварването на суровината е разнообразно, позволявайки адаптирането за всяка нужда и напълно елиминира нуждата от човешка сила. Всичко това прави комбайна незаменим помощник. Аз още от първото впечатление, когато ми изпратиха снимки на машината, бях впечатлен и затова съм тук и най-вероятно ще си купим. Изключително ниската консумирана мощност също повишава ефективността на машината. Най-често използваните трактори за агрегатиране са в мощностния диапазон от 30 до 90 конски сили. Готови ли сте за успешна жътва? Ако сте клиенти на Opticom, със сигурност. Защото компанията ви гарантира висококвалифициран сервис и резервни части за зърнокомбайни в наличност през цялата жътвена кампания. В разгара на сезона пълна гама от резервни части и консумативи за зърнокомбайни са налични на склад в търговските обекти на Opticom в страната, а висококвалифицираните сервизни специалисти са готови да се отзоват с компетентна намеса за безаварийна работа и своевременно прибиране на реколтата. За удобство на земеделските производители и в помощ на безпроблемната им работа на полето, Opticom осигурява дежурни екипи и за тази годишната жътвена кампания. Специалисти за продажба на резервни части и консумативи в обектите на Opticom в страната, както и сервизни инженери и механици, ще бъдат на разположение за спешна помощ в почивните дни, събота и неделя, за периода от 17 юни до 30 юли включително. Списъците на дежурните служители са оповестени в търговско-сервизните центрове на Opticom в страната, както и на интернет страницата www.opticom-bg.com.
Пожеланието за успешна и лека жътва, хубаво време и високи добиви е за всички клиенти на компанията. Монсанто предлага застрахован добив през целия вегетационен цикъл на рапицата. Компанията продължава концепцията си за компенсиране на пропаднали площи с маслодайната култура вследствие на суша. Застраховка добив от Монсанто. Това е най-новата концепция на Монсанто. Вземете ваучер Декалп и си осигурете застраховка срещу непоникване на посева от рапица поради засушливи климатични условия. Как може реално да стане това? Най-сигурният начин е като до края на месец юли всеки фермер попълни данни за площите си засяти с Декалп, а до края на октомври, ако семената от рапица не са поникнали, трябва да уведоми регионалните представители за това. След направен оглед в рамките на няколко месеца, сумата вложена за семена ще бъде възстановена на 100%. И това не е всичко. Използвайки семената на Монсанто, вие си осигурявате няколко много важни неща. На първо място това е защита срещу разпукване на шушулките преди и по време на жътва. Декалп семената защитават културата от паразита синя китка през критичните месеци април и юни. Семената са така проектирани максимално да усвояват азота през най-важните месеци от развитие на културата – септември и юни. Декалп хибридите са защитени и от стъблена и листна форма на болестта фома. Те са устойчиви при сурови зимни условия и на трудни за контрол плевели чрез Clearfield технологията. Този комплекс от устойчивости и застраховки осигурява на земеделските производители наистина добра печалба. Фирма Стойчеви обявява уникална промоция. Тракторите Zetor Proxima HS вече са с нова по-ниска цена. Вместо за 83 000 лева вече може да закупите тази многофункционална, комфортна и високопроизводителна машина за 78 000 лева. Proxima HS предлага комфортни машини в средния мощностен клас. Тракторите Proxima HS са оборудвани с надежни и икономични двигатели с мощности от 76 до 117 конски сили. Максималната товароподемност на тракторите е 4200 кг. Новата трансмисия с 24 предни и задни скорости и тристепенен мултипликатор на въртящия момент предлага и електрохидравлично превключване на посоката на движение посредством лост, разположен до волана. Просторната и ергономична кабина осигурява висок комфорт дори за оператори с висок ръст. Стандартно са монтирани тонирани стъкла, пасажерска седалка и регулируем волан, които увеличават удобството при работа. Спирачната система е съставена от високоефективни дискови спирачки в маслена баня, които осигуряват сигурно спиране при голяма дълготрайност. И за финал една покана. На 26 юли, сряда, от 10 часа и 30 минути в землището на Добричкото село Стожер, фирма Стойчеви ще проведе атрактивна полева презентация. Тя ще включва цялата линия за вертикална обработка – продълбочител, макс чизел, турбомакс, дисковатор и шорт диск. Освен това ще бъде демонстриран американски агрегат за стриптил обработка StripCat 2, както и самоходната прескачка Nymphaeus на френския лидер в бранша Caruel. Така че не пропускайте техническото шоу на фирма Стойчеви. На 26 юли в землището на село Стожер, на главния път Добрич-Варна, разклонът за Новаково. Това, уважаеми зрители, беше всичко от поредното издание на Бизнес новините. Останете с програмата на Агро ТВ. Приятна и спокойна вечер!